Театър Вилекула представя. Нейде в Стара планина има къщичка една. В нея стават чудеса. Хайде, бързо с нас ела, че благуните, аха, започват своята игра. Той е Гарбър, погледни, смел юнак е, запомни. С него без да чакаш ти приключение хвани. Вижте, Елша, е това, има тя една мечта, да е по-добър света. Парам-парам, парам-парам. Скъц помидрен, дрън са те, малки смешни духове. С тях усмивка те зове, чак до късни часове. А това е Чичо Боб деца, майстор най-добър в света. Той умее куп неща. Парам-парам, парам-парам. Благуните. Голямото почистване. Утро слънчево сега е, топло, свежо, без мъгли. Колко хубаво това е, време е само, само за игри. Утро слънчево сега е, топло, свежо, без мъгли. Колко хубаво това е, време е само, само за игри. Ние всички сме на двора, детска глъчка пак цари. Цял ден тука без умора, кой ли ще се весели? Вижте, Елша, как танцува, танцът хубав е, нали? Гарбър тени ще спортува, всеки той ще победи. Е, няма ги! Кое? Тенис топките ги няма! Как така? Ми не помня къде съм ги оставил! Няма страшно, Гарбър! Аз нали съм тук? Ще оправя нещата! Кои неща ще оправяш? Уф, ама! Гарбър не може да намери топките за тенис и аз ще му кажа как да си направи! Да си направи? Да! Преди около 800 години, моят дядо изпаднал в същото положение! Спести ни историята с дядо ти! Да! По-добре кажи, как да направим топки за тенис? От хартия! Елче! Да? Донеси, моля те, малко амбалажна хартия. Така, късаме парчета хартия, смачваме ги, правим ги на топки и... готово! Изглежда ми добра идея. Ето! Ето, Гарбър. Дай. Така. Така. Хайде сега, късайте и правете топки. Добре. Късаш топка, късаш топка. Ясно? Ето, ето. Правим. Така. Ето топка. Признавам си, че този път идеята ти ми хареса. Ха! Аз винаги давам добри идеи. Просто вие не сте на висотата им. За да ги оцените. Хайде, Гарбър, ти си! Хайде, Гарбър! Добре! Хайде, Гарбър! Давай, Гарбър! Гарбър, прицели се по-добре! Мога да разбера защо удря все наляво! Не удряй силно! Няма нужда! Удряй точно! Тихо, духчета. Разсейвате го. Хайде, Гарбър, този път ще я вкараш. Добре. Внимавай. Поне да беше близо до целта, а то... Да. Виж, имам усещането, че с всеки удар става все по-зле. Да. Ей, Гарбър, да. Какво ти става? Еми! Оставете го. Така не му помагате. Давай. Последен опит. Добре.
Ясно. Вече всичко е ясно. Какво ти е ясно? Еми, Гарбър не може да играе на тенис. Това не е вярно. Помните ли последният път как вкарваше всяка топка в коша? Да, то... спомням си. Но това беше през есента. А сега... Сега не може. Това е. Ама сигурно е отвикнал. Нали цяла зима не е играл тенис? Чакайте, чакайте. Дали? Гарбър, хайде да намерим истинските топки за тенис. Да. Елша е права. Тези топки въобще не приличат на истинските топки. Да. Според мен, обаче само се оправдаваш. Елша, хайде да намерим истинските топки, за да им докажа. Ми да, ще ги открием, ще видиш. Не се натъжавай. И аз някъде съм оставила любимия си ластик за скачане. Не съм го виждала от миналото лято. Да ги намерим. Да. А, Чичо-боб! Чичо-боб! И? Какво правите? Забавлявате ли се? О, да! А ти какво ще правиш? Да. Ами, зимата вече отстъпи място на пролетта и е време да измета на събралия се прах. Решил съм днес да изчистя къщата, а утре и работилницата. Чичи-боб! Чичи-боб! А, ние може ли да ти помогнем? Защо не? Ура! Това е чудесна идея. Да. Ако се включите и вие в почистването, то бихме могли още днес да изчистим и къщата, и работилницата. О, Чичи-боб! Ние можем сами да изчистим къщата. Знаем как. А ти се займи с работилницата. Добре. Чичи-боб, ако искаш, аз мога да дойда с теб в работилницата. Да. Не. По-добре остани с Елша и духчетата. Да. Аз ще изчистя и подредя сам работилницата. Добре. Няма да ми отнеме много време. А после ще дойда при вас. Ура! Добре. Ще помагаме на Чичо-боб. Да. И след нашата помощ всичко ще блести от чистота. Да, чудесно. Добре. Ето ви кофа, метла, четки и парцали. Ако имате нужда от нещо, елате да ми кажете. Аз отивам в работилницата. Добре. Не се притеснявай, Чичо-боб. Ще се справим. Да, вече сме големи. Ето. Добре. Добре. Хайде. Не се притеснявай, Чичо-боб. Ще се справим, Чичо-боб. А вие ще участвате ли? Щом трябва. Добре. За пръв път виждам някой, който се радва, че ще чисти. Да. Елша? Да? На теб откъде ти се появи това желание да помагаш? Да бършеш, да миеш? Ама как? Нали всички живеем в тази къща? Да. Защо трябва само Чичо-боб да я чисти? Аз бих искал да знам защо въобще трябва да чистим. Да. Ама да. Как? Защо? Мръха и мръсотията носят само болести и зараза. Нали? Освен това, много по-приятно е, когато е чисто, да, и подредено. Точно така. Не съм съгласен с теб, Гарбър, приятелю. Но ще замълча. И добре ще направиш. Да. Така, хайде да решим кой къде ще чисти. Да. Аз ще чистя Селша. Добре, Дрън-дрън. Ние ще почистим всекидневната, защото си мисля, че моят ластик за скачане може би е някъде там. Значи ние с Бум и Скрът ще чистим в детската. Аз обаче не съм сигурен, че топките за тенис са там. Няма значение къде са. Да. След като изчистим къщата, ще ги намерим. Да, точно така. Хайде да се захващаме за работа. Хайде! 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 Елша! Ох, така?
Елша! Да? Хайде побързай малко! Каза на Чичобобче, вече си голяма, пък ми и шениите, сякаш сега се учиш. О, не се уча сега, а пък и за никъде не бързам. Искам хубаво да ги измия, да? А ти вместо да говориш много, вземи да ми помогнеш малко. Виж, бих ти помогнал. Знаеш, че когато има нужда, винаги помагам. Но малко... Малко се страхувам от водата. Така ли? Да. Ама, а това пък откъде ти хрумна? Е, как? Ма ти... Не. Ти не знаеш ли? Ми не. Ма нема не съм ти казал. Не, не си. Оф. Слушай тога. Слушам. Значи, това се случи отдавна. Преди около... 1100 години. Преди около 1100 години тогава бях още много малък. Бях около 100 годишен. В този ден и аз като те реших да помогна на чичо си. Като измия чашата му за чай, взех чашата, напълних я с вода и точно в този момент се подхлъзнах. Чашата падна върху мен и ме захлупи. И умрях! Щях да умра! Добре, че дядо ми беше наблизо и ме спаси. А, страх от прах имаш ли? Не. А, какво? Вземи това и избърши праха от рафтовете. Ето. Апчка! Уш! Да, така е тук. Така, хайде, юнаци, остана още едно. И него ли да го оправим като това? Да, по същият начин, само че предлагам ви да минете от другата страна. Добре, добре, хайде. Хайде. Хей, станахме страхотен екип. Нали? Да. Да. Така. Едно, две, три. Здраво го хвани. Едно, две, три. Добре го опани. Едно, две, три. Внимателно постави. Така. Готово. Браво. Браво на нас. Браво на нас. Карбър. Да. Какво ще трябва да правим? Да. Ами, вие забършете праха. Да. Аз ще почистя пода. След това ще изнесем оделата на двора, за да ги изтупаме от праха. Добре. Хайде. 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 Така. Това тук. Елша. Да. Моля те, изпей нещо. Създай малко настроение. Питам. А ти ще се включиш ли? Може, но само ако ми хареса песента. Ах ти! Добре, хайде! Търкай, лъскай и бърши, мръсотиите изхвърли, своя дом ти почисти, нека всичко заблести. Има домичка една, запомни я, чистота, щом приятел ти е тя, стават сякаш чудеса. С нея ти расте щастлив, здрав, усмихнат и игрив, ала сам се погрижи, чистотата запази. Търкай, лъскай и бърши, мръсотиите изхвърли, своя дом ти почисти, нека всичко заблести. Oh, yeah. Здравейте! Здравейте! Вие! Вие къде така? Отиваме да изтупаме одеялата на двора. Чудесна идея! А знаете ли как?
Да, Гарбър знае как. Той е виждал как Чичо Боб ги тупа. Да. Елша, да? Още много ли ви остава? Не, трябва да подредя играчките в коша и да измия пода. А на вас? Ние сме готови. Остава само да изтупаме одеялата. Хайде, момчета! Хайде! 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 Хайде сега! Елша! Да? Извинявай, но трябва да продължи сама. Защо? Налага се да отида при другите. Подозирам, че сами няма да се справят. Да! И без друго каза, че... Ти остава още малко за чистане в хола. Ами, да, то... Така че... Като свършиш, ела при нас. Добре, ще дам. Хайде. Добре, ай. Така, да. О, коша за играчки, да. Готови ли сте, момчета? Да. Готови. Скръц, дръж по-здраво. Ух. Гарбър, удрей внимателно. Разбира се, че ще внимавам. Хайде, Гарбър! Побързай! Ще се стъмни! По-силно, по-силно! Какво го галиш, па, отдяло? Нали трябва да прогониш праха? Ама, той какво прави тука? Какво прави тука? Защо не отива при Елша? Елша се справя чудесно и сама. Хайде, готово, момчета! Можете да го оставите на оградата да се освежи. Чакай! Как така да го оставят? Според мен, така нищо не правите. Трябва да се удре по-силно, по-силно! Дай! Чак! Дай тука, дай! Дай, как беше? Пухалка! Дай! Ето! Глей се, значи без мен сте за никъде, да знаете! Хо, готови ли сте? Да! Дръжте здраво! Ама бъди внимателен! Покойно знам какво правя! Да! Ух! Кя! Ей! Гледай къде удряш! Спокойно, в тупането стават такива неща. Не винаги. Дай ми тупалката. Ако внимаваше, нямаше да нараниш никого. Да. Чичо Боб винаги ни е казвал, когато правим нещо, така, трябва да го правим с ум и сърце. Така. Но ти явно не ги разбираш тези неща. Вижте, намерих си ластика. Вижте, ох. Елша, какво си намерила? Ластика за скачане от миналата година. Елша, не го намери. Ето го. Кошата играчки беше най-отдолу. Топките за тенис не бяха ли там? Не, Гарбър, нямаше ги. Жалко. Гарбър, а какво ще правим с одялото? Оставете го на оградата да се проветрява. Добре. Да. Елша, аз сигурно няма да намеря топките за тенис. Ами да, почистихме цялата къща, а не ги открихме. Кой знае къде съм ги забутал? О, не се натъжавай, Гарбър. Ще ги намерим. Ще видиш. Съмнявам се. А, не така. С пролетното почистване изхвърлихме пръха и мръсотията от къщата. Но с идването на пролета трябва да изхвърлим и лошите мисли от главите си. Хайде, усмихни се! Ще ги открием, ще видиш! Съмнявам се. Чичо Боб! Здравейте! Какво става? Докъде стигнахте с почистването? Изчистихме цялата къща! Да! Чичо Боб! Какво е това? Това ли? Ами, топките, с които Гарбър играе на тенис. Къде ги намери? Там, в работилницата. Беше ги оставил в един кош. Да. Заповядай. Благодаря ти. Видя ли, Гарбър, аз ти казах, че ще ги намерим. След като изчистихме къщата, всички изчезнали играчки се появиха. Ето ластика. Да. Момчета, кой ще ми държи? Искам да скача на ласти. Аз. Вие, хайде. Аз пък ще играя тенис. Так му, искам да те гледам дали ще вкараш.
Добре. Хайде. Хайде, ела. Аз пък ще взема китарата и ще попея. Хоп. Ето! Идеали скава! Браво! Пак устрен младежки в мене напира, сърцето ми лудежки да бие не спира. Аз бобър щастлив съм, по всичко изглежда, и тези мълчугани ми дават надежда. Че утре небето ще бъде пак ясно, и тука да живеем ще бъде прекрасно. В тях още от малки доброто прозира и благородството пристан намира. Пак устрем младежки в мене напира, сърцето ми лудежки да бие не спира. Аз повър щастлив съм, по всичко изглежда, и тези мълчугани ми дават надежда. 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 Браво! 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 Param, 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 param.